мисля, че бях легнал да репочнем рунда легнали. Апка на пистолет да си по-бърз. Cs, baby. Ще си купа нож. Да съм по-бърз на нож. Да. Не, капай, да. Фак, двама. Фак, мой. Тъпата кола ме е. Он вече е по-плетен, не го вижда. Трима, паси майката. Някакъв мини свич на спауновете има. Добре, застрелях труп. Е, къде ще се спаунват, бе? Жив ли то? Да. Опа, бирай, бе, дискам. Танго. Окей, има ли други оръжия, защото тази рафекика, брат, много ме дрази? Тук има. Ей, ти по принцип говориш. По принцип в този рунд, в тази, в ранг. Той е пълен бокука, като пише плед. Да, опа. Найс, найс, репортът. Изкочи, брат. Изкочи. Аре, бе, аре, бе. Това и беше мой нейд, ама... Ох, двама един от къщата влиза. А фък? А то не се виждаш. Теки пушец си те беше скрил. Оп, не, аз не смени спауновете. Ам да, ама май спекам, ама е време за next. Аз съм на next. Да. Не отивам. Само че. Но беше много яко, че ме спауна зад някаква точка. Аре бе. Колко време ще... Ето с такова. Е там, оттам ще дойде някой. Аре бе. Много се внимава да не са плашни, да не са такова. Ай! Още един? Ваше, бирай. Айде. Висни жена, тя ли пие вода, стоите това съм на висни жена, да не пие вода. А, влиза от наша страна. Ай, от двете страни, където. Нищо, взехам доста време. Но ние като стигнем от това, трябва да отиме на Next, ама къде е Next, не мога да се сета въобще. Да, няма да стигнем на този. В първия ни ранг за годината. Почти оцелих. Това е добър. Фак. Ай бе. Около нашия спаун е нечестен в момента за тия. Зад нас? Фак, то откъде е дошъл, бе? Не знам къде имам киде. Прешор. Къде? Ти имате приятели? Пате! Това са спирачки, маяте. Фак. Аз ще пробвам отгоре. Това то нищо не взехи. Да го довършим 6 точки с 6 точки. Без вас не тук. Потен бил. Къде е? От къщата, от нашия спам. Това църва още не ми харесва. Майка му дева. Оба, защо един сте с мили пред спауновете? Guys on next, man. А защо ме взриви? Дори не гореше. Бата, то ме... То ме спауна и то се разхожа пред нас. Не мога да бъде. Двама, двама, on point. Те са мега пушнали вече. And back to anger. Ааа, they're fucking spawning. Да се бие, ме. Ребе, ти тъпи англичета. Айде, още колко трима само поинт. Майка му мръсна, човек. Всички бяха там. Не трябва да го имам от UK-ките.
чувам ги понякога като ги убия. О, е фейн, ума, гоя, е лъл. О, човек, това ако бяха скаровете, върши всички ще ги убия, ма. Това на църа е толкова умрело. Да, да ме интересно. Майка ти. Карпец. Излезна, бе? Добре, брат, то очаках 30 минути да се появи. Не се появи, нека се появи. Тъпи играчи. Как го говорим? Next. Заеби го тоя поинт. Поуби ги, да има. Да съм стагър на тим. Човек, къде да гледам? Не, пак сме нехме спаунвайт. Оп. 2-1, 2-0. Добре, добре. Екъм кръп. Още един там. Още един. Дата си. Супер лове. Добре, дръж, дръж поинта. Трябва разреден. А, Тонио! Стоял с колоната 10 минути. Ма, не мисля, че някой го убил. Добре, добре. Още е там, още е зад колоната. Дори го търсих. За Некс. Ай, как тропам като кон. Ай, го убих. Ай, тук го убих. Това ме отгънна с ефекти, аз съм в шок. Имаме много тегъв спон. Много тегъв спон. Да, този спон е антаеро. На физиалния пункт. Да, те не имат спам камп, не имат там смисъл. Имат перфектен вантедж поинт от нас. И ако може да стрелям. Не, това аз мога да стрелям, оръжието е тъпо. Те двама са на поинт. Много да засилива на тапса. Добре, ви си майхта, няма ще да се тръгам с тия. Cancer, yes. Той е наш, трябва да е доста. Наш. Трябва, ама. Е, откъде бе? Леле, в наш, бивш наш спаун. От палата се спаунват. Отска! Се чуп там, майк му дева. Просто ни свичнаха спауна много рязко. Мисля, не ни го свичнаха, те играта ни го свичнаха. По средата на мен. А, чу, чу! Брат, защо ми стоиш в... Къде е? А, в корна... Много пиша. А, сме за Next. Къде е това, бе? Ай, дай, бе, чай, дай, бе, много close до поинта. Да, е то нашия е в бившия поинт в момента. Какво прави там нашия там? Лърква ли? CS ли играе? Още един. До тебе, до тебе, до тебе. Да. Close камион. Много. Идва още от там един. А, от къщичката излиза. На поинт. Е,
е горе, трима влизат едновременно, бат. Това беше, бат и маневрата. А Некс, Никс ли? Да, Некс е единицата. Това е труп. В гръб, защо и пак се спават, спават? Fucking hell. Еба, може да излезе. Палата е... И къде са им да е периметър? Ама, то не е скоп е тидърна. Is the other side open? Бин, педерас. Ето, fucking... Това царе гадно долу. Ти отидат на екс направо, да си казвам отца. Не, те са зад нас. What the fuck? Той е зад нас. Ма сменили сме спауна. Два тест. Ано ме съд. Не знам как да ги изпиша просто. Ей, сега заставам в позиция, брат. Зад нас? Да, да, разбира се, че са там, брат. Обаче май ние спаунаме там. Не, един зад нас. Как зад нас? А нашия е там! Добре. Нашия не прави нищо. Нашия нищо не прави, абсолютно нищо не прави нашия. Къде стои нашия? Нали, бах, бате, как ни убиха в гръб? Нищо, че спомваме тук ние. Найс. Let's go. Имаме човек, дето е там. О, боже, нашите ни тронах толкова здраво. Holy fuck, useless as fuck. I killed three of them, one hill there, man. О, повярвам тази игра. То какъв голден е нам. Не е най-лошия старт на играта, не е най-лошата игра, къде сме имали някого. Можехме да я спечелиме, тук доста ни уифнаха тиммейтовете. Което е по-добре, че нормално ние уифваме ситуацията. Реално да.